Vreme e za gola, a to je veče je fakt. Vaske zdravije vas. Каква техника, какво обръщане! Антон Георгиев, фантастичен гол! Всички световни телевизии ще го дават тая вечер. Браво, Тони, браво, Георгиев! Много майсторско изпълнение! Какво да мача? Тони 69! Кой ще спре Тони 69? Айде, Тони ще му спаси, ще му спаси.